фирмата е създадена от моя свекър през 91-а година, а аз реално се занимавам, когато завърших университета в Пловдив аграрния, от 2008 година. Оранжерията е 3 декара, блоков тип, 2 блока по декар и половина и открити площи, които са 15 декара. Първо изпитваме сортовете тук, виждаме как се развиват в нашите условия и след това ги регистрираме за нашия пазар. Пазара в България и пазара в Европа се различава. Ние предпочитаме големи домати и по-тънки краставици. В Европа, мисля, че почти всички знаят, там се предпочитат по-дребни домати, около 150 грама, тук трябва да бъдат над 250-300. Имаме нови сортове. В момента имаме салати. Тук има един нов сорт, който се казва Боналиса. Следващата култура ще бъдат пипери, капия, светло-зелена капия амарета и тъмно-зелена мешур, която наистина е нова за първа година, ще се отглежда в нашата оранжерия. Ние водим интегрирана растителна защита. Избягваме да използваме химични препарати, също и при торенето винаги комбинираме с органични торове. Обикновено към края на сезона, когато вече има много високи температури, ако е нали, лятното, и неприятелят е прекалено много намножен, популацията е по-голяма отколкото на полезните видове, тогава прибягваме към химия, така да се каже. Към пестициди. Има оросителна система, има метеостанция, която е автоматизирана и съответно преди всеки сезон тя се настройва на дадени параметри и в зависимост от това се отварят или затварят проветрителите, както и екраните. I came here to Bulgaria, the scholarship. We were studying our BSc in plant protection. Now we are finished. So now we are going to study master's. Having came here in Enza Opora has been very helpful for our practicals because agriculture is more practical than theoretical. Мисля, че много им помага, защото при нас могат да видят много неща, които през целия цикъл на развитие на едно растение. И другото, което е, че ние отглеждаме много видове зеленчуци и много видове сортове, които е много трудно в друга оранжерия да се постигне.